Не се бам, ти бизи дидо с снимка на дефолто четвърти сезон на Dust. Сега стримвам след малко тия Майлс Моралес. Открили ли ме? Мога да подмеш. Абе, Георги! Аха. Открили ли ме, викам? Е, сега ще те търся. И би зидирал със снимка на дефолта. Не на Джонзи, а на един такъв дефолт с... Не. Не, но... 101 секунда. Добре. Хайде да се хитнеш! Това съм. Аре, едит, не ми едитва. Не ми едитва. Не ми едитва. Не ми е... Бягай от... Не, но Георги да знаеш. Бягай бе, бягай те бе! Е, ганти проблерите, просто нямам думи. Нямам думи просто. Ей, ей, ей! Нямам думи просто, какви проблери. Георги нямам и аз. О, о, дидо, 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 спокой се бе! Нямам думи! Риджвам! Няма да ми я пространяш, ако ми я пространяш, няма мама ще ми се скара. Я момчета, Георги! Открили ме, Георги, открили ме, Георги, открили ме, Георги, открили ме. Не, не, дори не съм търсил рандомер. Добре, ай, търси ме. Не съм. Само да си изям ягодка. О, не, яр. Аре, бе, стига, бе, дито, бе, успеем да живия. Да, справим батерията на джойстика. Това, пуснал съм стрим. Ей! Hey! В YouTube, защо чакаш, дидо? Защо ме чакаше на SMG? Георги, имаше да кажеш нещо. Майка ти, бе, да умре. Аз викам, Георги, имаше да кажеш нещо. Вики, вика, майка ти да умре. Не бе, не бе, просто защото... Добре, добре, тук... добре, блок, щом така ще си говори. Джойстика ми нещо по... Ай, да, бе. Ти това не спри, бе! А то ми е нещо просто, какво да направя? Да, не мисля, ще да не казвам какво. Абе, че имам един човек на лайва, о май гад! Проплея. На вас? На кой ще падна паричката да хора? На мене. На мене. На мен, на мене никога не се пада парата. Не бе, майтата се. Такова, на мене на мама се падна. Не, чакай, че ще дойдеш отстрани някъде. И сега, понеже баба ми направи пак питка, дай, и сега ще видим на кой ще падне парата. Не, то не е късмет, май. Не бе, просто защото баба ми... Вчера мама направи писката, а ниска баба. И... И аз тия... Не съм си бе. Но! Нямам патрони. И аз нях. Да, и негро. Е, вече са пак нула човека. Мама му тъпа в майка. Гого, къде си? Искаш аз да вляза да се кефиш. А, не бе, това... Аз съм малко ти е малко сморален, да знаеш, Гоше. Ама Гоше ти е преди малко ти ли влезна? Гоше? Го-го! Няма го бе! Го-го! А, да, ти преди малко ти, преди малко ти ли влезна? Не. Добра, добра. Да, просто ви е влезна, бе. Няма да ви тъща колко и. Това го няма, че! Аз не искам да искам да си мисля, че... Как си чувствам, че? Не бе, май! Гледай сега коста. Не, не, щях да им пусна, щях да направя God Strategy. Кво ще да направиш God Strategy? Що? Абе. Мама туке, мароке ке. Не, но Георги, не, но Георги, не, но. Много ми смешно как някой се урива. Аз. Неко не искам, мама му, мама, майко! Искам да се наплача някъде.
Без контролер, БГ. Аз понякога съм тъжна и се смея, просто не знам какво е това. Къде, къде бягаш под море, бе? Абе, не бе. А, майка. А, такова, понеже аз съм близнаци, е просто се сменя настроението на 5 минути. А, между другото, рек, че има къста ми след 7 минути. Аре, аре, шпам. Ама, дуло ли? Да, да, май. И аз със скоро ги играем. Никой ги да. Не ми аре с тебе, ще ги пребием всички. А, не. Ще взай на старина хеба. Днес аз първо ми нещо тук. Добре, аре, ще не си тапете в клубито, защото не искам да ви взема. Не. Няма смисъл, просто си търсам. А, не, ти вече е без това на забаваш и хубава майя. Не бе, аз няма да съм от моя акаунт, аз ти... Да, и убима. Просто, ако искаш да си говорим за скоро. Пробай ги, аз не знам с кой хубава ги играя, брат. Свой за мата, вей за мата. Просто, ако искаш Discord, ако не... Да, ще говорим Discord, Вики. Чакай, че без Discord. Това е тройката, май играе. Да, я. Абе, майка ти ми. Сори, че псувам. Крак. 53, why dead? Майка, ти е красива жена. Бате, ако умрем. Презареждам. А, я, какво написаха? Тагнаха някъде. Ама чай, кой къстът е? Тискаме с правила, защо? Чидо! Май ще цъкаме с правила тоя път. Ама брат, кой да играем? Тупо че е на долу арена, брат. Обдева. Кръстя с кой да... Фиями, мога да влез, ще ги прибим всички. Чидо се отчаля, момчета. Ми, като на заебът. Хало! Лад, кой? Ей, Чидо! Ей, ти си... Гледай как проплял. Ти съм да слезвам, бате! Ти си просто... Проплял, да. Не. Не проплеер, траш плеер. Не, бе, капа. Да, обърках се. Мега проплеер! Не мис... Гого, защо не... Ама, Вики, извинявай! Няма нищо. Не бе, Лад, защо? Шитон! Майка ти е тъпа курвенска! Шитон! Бишкоп е жената! Жената от магистралата да бе... Нихо! Бокс лайка фиш! Шитон лайка фиш! Май здаво се е! А, не бе! Соуса и ги пуснаха! Ааа! Де е бакал, че се набутах, де е ба майка. Дидо. Я, къде са чат? Къде отиде Бефи? Отивам да ги играя Соуса. Е, Соуса. Ама те вече ги пуснаха, вижте 15-та реакт. Гого. Ама не бе, това от вчера бе. А не, да, аз не съм си пуснал интернета бе. Да. Марио, Арек ти за ефо обичаш. Звъни такова, звъни Дискорд после. Добро, Кяре, кога ще да чакам? Еми, клаца, долу къстамите. Ай, ще цъкам къстамица, ай. Аре, Кяре. Не бе, Марио, бе, спи бе. Добре, хора, моля да си тълтате. Аз Левка, майде, чао. Не, добре, Вики. Ще се говорим на Дискорд и мисля. А, добре, само да изиграе една игра и ти няма да игра. Айде. Айде, чао. До после. Аре, дидо. Аз Левка. Аре, дай по месенджер, дидо. Може. Аре, ла.
Чакай малко. Започваме след 6 минути. Да. Аз мисля да се тимваме. Сега. Куше. Георги, заспали. Чакай!
Не. Аз разбирам. Така. И да, гарек. Да. Що? Не, не трябваше. Нищо. Георги? Георги? Не е тук, го питам. Георги, Георги! Стой. Окей, я стой. Значи, сега решам по точи. Не ми казваш, кога ме чуе. Какво направи такива? Аре бе! Аре бе, дари, лопни мене. Добре, аре ти казвам нещо, аре ти казвам нещо. Георги? Да? Колко човек са при теб? А? Да, еска. Значи Ефи, той е вътре, Енпо е вътре, аз, ти, Ванко, Георги. Не знам брой. Да, падаме в Солти. Трябва да се бях прахов в дърпа. Баси. Янито, Тропикс, Ефито, Дади, некъв си. Само компютри, бе, брат, само компютри. Аз не виждам конзол за са. Няма конзол! Да, знам ти тенк на дъбл драйвера, ама ти знаеш ли, че няма конзол? Аз съм единствения конзол в играта, знаеш ли го това? Аз съм единствения. Аз гледах в чата всички, които тенк дъбл драйвера. Емпото, тия всичките, аз не видях един PlayStation, освен мене. Не се бам. Аз съм с най-пошивания дръб. Абе, има някакви с докши. Да падна ли малко? Те убили? Яни Ефен. Да, се видях, аз можех да те рейзърна, ама викам ще да остава. Габра, Яни Ефен. Той нямаше оръжие, брат, нали? Айде, е Габра, свия ми! Габра с аутист. Брат, всички имат някакви помпи и знаеш ли моето оръжие какво е? Харпун. Дади Тончо. Много е важно. Да пази тишина. Чули ме? Да, те играеш с бидър. Ааа, майка ти тъпа, Емпо. Емпо ли тъпа? На мен ми дава Legendary Sniper играта, брат, как да стане? Ей, Плесман, дай ме, ево! Аз са ръшкам някакъв. А, той се хилва. Крак! Майко, много е добър! Не! Анонимус 262, кой е? Е, брат, как да разбере кой е?
Аз го кракнах, аз го сех на едно кръв. Ма кой анонимус 262 бе, Георги? Не знам. Георги, тук пише, бием се преди третата зона да се затвори. Инстабан. Да ми го яде със салам. Чака, че Кристиан ме спани. А, ето го. Дидо, дидо, дидо. Юри, казва спреш! Юри! О, дидо, искаш ли... Юри каза 800 V-Bucks гифте награда. Какво бе? Какво? Каква? А, пич! Пич, йо, йо! Гоше, Гоше, искаш ли Юхри каза 800 V-Bucks награда да играеш, да играете с Дим? Ма какво ще играем бе, ти ми викаш 800 V-Bucks? Юхри каза бе, Юхри каза! Не! Няма! А, не! Няма игра, не, тук го Юхри каза бе, брат. Ти си го игра това, ляпкай Гоше. Верно брат, само ти си го игра. Това го игра около четвърти сезон. Ама... Рафи, ама Юхри каза. Да, добре, ще поканя един приятел. Добре, арета, а като ако сам да Юхри каза да спрете, Юхри каза да спрете. Не, аз взема оръжието и ще ги дам! Добре, като станеме, а да, така, 9 човека сме, супер, супер. Георги, лепка, Георги, лепка. Юхри, ела. Ще го игра, ще го игра, аре, бас, аре, ще го игра. Не, брат, Георги, няма смисъл. Не, не, яко, аре, аре, аре. Ма Гоше, 800 V-Bucks е наградата, Гоше. 800 V-Bucks е. Ама сега като идват още едно, да не си едно! Ама, нише ги ендим, Android Day, нише ги ендим. Не, не, убих, убих, убих! Ай, че така слезете му, че така слезете му! Дай, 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 Гоше! Е, остатък! Момчете, енгенете, момчете, енгенете, почваме сега! Енгенете, енгенете, бързо, бързо, бързо! Идвам, синове! Всички влязоха! Всички влязоха! Не, не са всички, не са! Не, не са всички на здраво. Добре, спри играта и повече не я пускай, спри играта и повече не я пускай. Не, няма друг старт, аз казвам как ще се гъбра. Юхри каза спрете, Юхри каза спрете. Не, няма, ние ще го едем още един път, да влез другия пич. Юхри, замеси оръжията, замеси оръжията. Пре, Юхри каза, значи, ще има първо една игра за гряха. Ай, топик да дойде. Ама той има гаме, бие, я го уби. Да, всички ли са тука? Не бе, добре, ама ти че пикте бе! Вау! Wow. Ти пикте бе! Е, не те гъна! Ти ще малко ви гъна, но пък ще има малко да... Ебан са е. Ти, сега всички са ткаре, готови сме, дай, дай. Алекс, черна майка! Черно, да знаеш. Устейте на Юхри оръжи. Самурай, запушваме, запушваме! Юхри каза спрете, Юхри каза спрете. Ендро, бъде ги земи, Ендро, бъде ги земи, да му го дай. Юхри каза, отиши да им... Не, че, Юхри каза нищо да не прати. Юхри каза да влезеш. Юхри каза да влезеш. Момент, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Един човек ни липсва. Ми, той май джойна. Да, джойна. Спрете играта, спрете играта, спрете играта. Бац, рафит хора. Окей, добре, значи казвам. Сега сме 9. Ай, стига е, брат. Кое пак ще клитва? Има ли още хора? Не, ясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, до райс. Юхри каза никой да се мърва. Юхри каза... Че нещо ме заседва вчера с първо брат и... Са за графка ли? Юхри вика никой не се мърда, они всички се мърдат. О, рак на рука си бие. Юхри каза всички да дойдете и да не се биете. А, още един! Аре бе! Мастакай по хвърна третица! Аре бе, Мастай! Иди се и напреде, бе! Това той е бич, който ти пъде! Иди се и напреде и стига си ни бил, бе! Юхри, аз съм на 20, Юхри, аз съм на 20! Добре, бича, да играеш Юхри каза за 800 V-Bucks! Момчета, това ти е динамик си, най-голямото пича е от това! Бич, ела да играеш Юхри каза за 800 V-Bucks! Ето ме удари! Юхре, ето ме удари! Ето ме удари! Ето, тоя букука, тоя букука, тоя букука, тоя букука! Ма, всичко това ме бие! Абе, е, бе, червеника, опеда, сега! Ето, ето, сега! Тоя сега ме уби! Момчета, чакайте тоя Джеф Еге, Алекс! Ма, кой, рак да мука да пия са по 20! Юхре, каза всички да се мият на... Рекзи, Рекзи от 2 FPS-а, педерас!
Момчета, казах ви всички да си мятат. Момчета, моля ви се ми отнете, си ми отнете. Момчета, си ми отнете, ако ще се вика, няма да играем. Ай, реактор, ако да уби! Не, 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 не! Убивай го и ентай гейма! Стой, стой! То, Джеф е гейма, забавя. Ай, чуе, кой го направи това, бе? Реактор, ако да уби, реактор, ако да уби! Брат, то ще влезе едно филон, ще го ска сам. Ако не спрете да говорите, значи само аз трябва да говоря, никой друг. Аре, две, две, бе, ботки! Стига, бе, стига, Юхри каза всички да... Ай, си чуете, шак си правил, спокойте се, бе, чувайте. Добре, Юхри каза да излезете и тук всички да се наредите по едва, на квадратче. Майка ви, пуха. Хе-хе-хе! Да не ба майките, бе! Мютвайте се, бе! Юхри каза, да не се биете. Брат! Ви казах! А, май, той миналото игра ме уби направо! Юр, добре бе, добре. Не бяхме всички, добре. Юх, Юх каза да седнете. Да седнем. Нямаш копче ли? Станете! Станете да е! Хикс или спейс? Кой го каза това? Кой да си признае? Излез, пич, излез тук. Май той е дидо БГ, Не, пич, не бега. Това го каза ония, скутру пара, скутру пара. Абе, Юхри, не ви ли каза да мълчите, бе? Само каза кайрата. Юхри каза, който проговори един път, безминутно ще го убия. Независимо, че е първа игра. Добре, станете. Юхри каза да станете. Юхри каза да скочите три пъти. Продължете. Още скачете. О, бъчете нещо много ме заболявате, шак. О, добре, ре. Юхли каза да дадете. Спрете. Добре. Юхли каза да спрете. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така, Юхли каза да дойдете. И да ме следвате. Юхли каза всеки да се скрие тука. Имам 7 изстрела. С пистолет. Няма да ви гледам по червеничкото на такова, ще стрелям на рандом. Окей, 3. 1. 2. 3. 4. 5. О! 6. Са 360? Добре, Юхри каза да излезете. Май гад! Май гад! А, мютнете са! Така, нали сме тези човека? Естествено. Юхри да ти казва да говориш, мишник. Опа. Така, тук има за 8. Значи, някои, които играха... Юхри каза спрете. Юхри каза ти. Юхри не ме съдя, ама не съм се мятна. Секунда. Юхри каза ти еш. При тях. Аре, пичо, ти се сяра малко по-бързо. Атка. Добре, значи. Значи, Юхри каза. Абе, го износи. Значи, ще е тако. Има музичка. И вие трябва да се въртите при смяната на музиката. Сменяте посоката, като спра, трябва да влезете в колата. Двамата, които не влезнат, умират. Добре съм. Добре. Тръгвайте. Как да... Това ти мръдна по една. Не гарна съм. До сера. Смяна, обратно. Пича влезна! Пичвата влезнаха! Добре, рептори ще не си даваме. Без да спирате!
Ма тя играта е китайска! Едва ми даде! О, тух! Ама Рагна! Рагна шмока е! Айде това Рагна рога да ми го дух! Добре! Как си е путил? Ще дойдеш, ще... Аз знам какво ще... Да, се успокои! Добре, Юхи, елате, елате! Елате, елате! Кой ще го правим? Юхри каза всички да мухте да дойдете. Къде ще тя? Добре. Юхри каза... Раз да дойде тук. Всички други да спрат. Ето тук. Коли го, коли го! Не, ява е тук, ява е тук. Ева тук, Раз. Юхри да те каза... Тази жаба! Добре, Юхри каза да дойде. Сега ще правиме... Че да го видиме това. Момчета, я спрете за малко. Нема! Ма иди да взема балони, те сиха балони! Кой да взема балон, Дефалта си един май. Юхри каза да дойде. Юхри каза всички да минете от тук. Ма изчакайте се, де. Юрика, който излезе да спре. А, ние се стъкнахме! Дай, тайс. Найс. Спрете. Саша, чакаме да бъдем се тързи. Ние се стъкнахме! Ама излезни, бе! Пускам си път, пускам си път. Добре. На който му се размрази, Юрика казва да идва с него. С... О, Ендър, как е отзади, бе? Те хвана изто убия, бе. Спрете, момчета. Ааа, скуто пръст, бе. Е, поледния мангал. Значи... Я само, я спрете за малко след. Те е за двама. Окей, значи Юхри каза да дойде. Юхри каза да дойде, никой да не пипа нищо. Някой тук да има камък, ножица, хартия? Аз. Аз имам пиксите. Добре, двама тук са с камък, ножица, хартия да дойдат. Двама ми трябва. Добре, аз имам. Кой, къде си? Да скочиш, къде си? Кажите. Добре. Окей, вие двамата, добре. Чакай, само го намера, бе. Добре, Юхри каза всичките да станат тук, че се... Не, този самурай го няма, той скача просто, спри се, самурай. Не, защото не е казал да спрем. Ето, намери го. Окей, кой друг има камък на ръце хартия? Дефалт има. Ела дефалт. Окей, добре, играйте три пъти камък на ръце хартия. Има. Дайте от начало, аз ще ви кажа кога да пуснете. Юхри каза всички да се наредят тук. Ето тук. Без тях двамата, така. Добре. 3, 2, 1. А я само се отдалечете, че не се видя. Добре, 1-0 за него. Добре, 3. Аз бях ножица, той хартия. Добре. Добре, значи вижте сега какво ще правим. Вижте, ми имате камък, ножица, хартия. И чакай, колко е резултата? 2-0. 2-0, добре. 1-1. Да. 1-1, добре, дайте пак. Играйте, който изкара две печали. Равни ли сте тука? 2-2, давай. Добре, 2-2, давай се пак. Георги бие. И утро. Аз. Скучи пич. Скутро първи. Добре, някой друг да има камък, ножица, хартия? Аз имам, обаче много време ще я търся. Добре, я е намери. Колко да е търси? Кристо, си просто мърв! Пич, ти ела тук. Не ти, загубили. Юхри. А, така. Не ме кара, че сме на един стрис, не ми се подмазва, защото ти пръсна главата. Ето от тя коледа. Ако ме пръснеш, ще ти пръсна. Намерих я. Добре, къде? Пич, пичела тук. И другия пич.
Добре, играйте по... Пуска балони! Пуска балони, Юхри, Юхри, това пуска балони. Пуска балони. Значи играйте, значи първи до три, Юхри каза да започвате. Не, не, бибе. Три, две, едно. Едно нула за Крис, едно нула за... Как? Ти имаш кутия? А, я ти убил, ей! Я не ме бита, бе, курви. И чакай бе, аз обърках хората, бе, пич! Чакай, чакай ти, дядо Коледа, ела тука. Ела тука също е то. Крис, пази се, Крис, пази се. Пази се. Игра, игра... Не, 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 ти, Крис, Крис, къде си? Да, бе, това е рамърс, не знаш, ще убия. Окей, ела бе, не, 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 три, добре, готови ли сте, намерете? Брат, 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 на 20 съм! О, добре. Пич, моля ти се, ела тука, ела тука, ти дефолт. Ако ме удариш, те блоквам. Дефолт, застани е тука, застани е тука. Не, не. Юхри, Юхри. Губиш. Юхри. Добре, чакай, чакай, чакай. Чакай малко сега. Юхри, Юхри. Чакай бе, Юхри каза да мълчиш. Ама я си имам. Чакай бе, той е загубил и то пиш, нали е... И който... Добре бе. Добре. Добре, давай сам. Три. Две, едно. А, не, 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 не! Чакай, чакай. Три, добре. Две, едно. Едно нула за него. Едно нула за... Как? Вот, ние бяхме и два на хартия. Да. А, едно... Добре, да. Давайте пак. Значи, нула, нула. Три, две, едно. Хартия пак. Три, Тоби. Две, едно. Ама, чакай не го ще. Ама, добре, добре. Три, две, едно. Мърцам си.